И здравейте YouTube, аз съм от ВГ и днес ще играем Митосис. Много време не съм снимал, не знам защо, имах много работа, но вече съм свободен и ще играем. Ще правим клипове за някои хора, които могат да ми оправят краш на Майнкрафт. Аз ще снимам и на него. Ще ви покажа краша. Ако някой може да ми го оправи, да пише в коментарите или в фейсбука ми. Фейсбука ми е Йоан Касъров. Ако някой може да ми го оправи краша, да пише, защото ми е много важно Майнкрафт да игра, защото тя ми е любимата игра по принцип и съм я играл 5 години и сега ако не мога да играя, това е едно гадно. Затова искам да направите всичко възможно, да питате приятели или ако вие знаете, да ми пишете, защото ми е много важно. Аз имам приятел, който може да ме оправи, но той сега няма компютър и няма как да го направи. И затова не става. Да, сега да спра да говоря за Майнкрафт, за да говоря за нещо друго. Да, който иска да снима с мен, дете е малко вероятно, който иска да снима с мен, да ми пише. Така, давайте идеи за игри, защото аз не съм някакъв от тя хора, дето почват да сядат на компютъра и почват да търсят игри и без да спират, докато не намерят някаква игра. Аз не съм от тия хора. Аз да търся игри, примерно гледам клипчета и виждам някаква игра и почвам просто да я свалям, ако с пари търся други. Но не ги търся чак с едно да седя само пред компютъра и да търся игра. За The Forest, ако има някакво IP за безплатно да си го сваля, ако някой има такова IP да ми го прати, скайпа ми е Йоан Касъров. Не е скайпа, някой ако има да ми даде, ако може. Сега този ще го взям. Само да се раздели. Фак. Добре. Ай, стига е. Трябва сега да се съедина. Да, давайте идеи за игри. И какво друго да споделя, не знам. Какво? Майко. И идеи за игри на телефон, ако може. Защото има една програма BuzzTax, която се сваляш на лаптопа или на компютъра. Се сваляш и така играеш с едно, имаш на лаптоп с едно, имаш таблет. И е много яко. Ако имате някакви предложения, може да направим. Ако може да ми ги дадете там за игри. И за телефона е много малко игри. Право... Не знам. Значи, че ще снимам на Mitosis, Drakensang, Team Fortress и Shadowgun. Тази Shadowgun се играе от Facebook, много трудно може да се свалите. И затова играете от Facebook, играе се от Mozilla, не може да играете от Google Chrome. Това е тъпто, но няма смисъл там.
Все тая, то е едно и също. От Mozilla ли, от Google Chrome ли. Ако нямате Mozilla, си я сваляте и играете оттам. Защото нещо дава грешка, ако сте от Google Chrome, дава грешка и затова. Айде бе, по-бързо се възстановява. Да, я. Ела бе. Нищо ще го. Който може да ми прави интро, да ми пише, защото ми трябва интро на клиповете. Да. Сега не говоря, защото не знам какво да говоря. Фак. Съедини се. Не бе. Не. Ух, 300 точки. Аз мога да снимам с моя брат. Той играе ми този 138 ниво. Фак. Така. Yes. Да, той го взе. Браво. Този клип ще е доста кратък, защото не знам, ако има някоя програма, която да снима, примерно на 30 минути да са поне 5 гигабайта, ако може, да ми кажете тази програма, защото не знам. Да, той не знам защо ми даде, ама както и да е, мерси. Фак, как се пръсва момчета. Да, елайте. Бе. Екстра съм. 6 точки. Да, ако има някоя такава програма, защото аз снимам с Bandicam и като снимам, мога да снимам само по 10 минути, това е много гадно. Затова искам да ми кажете такава програма, която да мога да снимам с повече минутки. Айде бе, не трябваше да ги бием. Елата изям. Така. Попълно се движа. Да. Като гледам няма да бием. И по-бързо да е. Айде да свършим клипа по-бързо. Да. И да, това беше за клипа. Благодаря, че гледахте този клип. Оставете един лайк, оставете един коментар. Абонирайте се. Аз бях в YouTube и ще се видим другата седмица.